Спазват ли се нашите права на работното място, а ние спазваме ли чуждите права? Какви са най-честите практики при нарушаването на правата на работа? Какви са тенденциите при неспазването на правата? Отговорите са споделени от близо 15 000 българи в сайта праватами.bg в специални анкети, а резултатите са обобщени в доклада «Правата ми на работното място». Резултатите са подредени в следните категории: започване на работа, по време на работа, отпуски, прекратяване на трудовоправните отношения. Авторите са създали и подкатегории във всяка категория. Права на почит, т.е. нормативно определените правила в голяма степен се следват от страна на гражданите. Права на хартия. Законно определените права и задължения остават само на хартия, в действителност гражданите действат по друг начин. Права на ръба. От една страна нормативните разпоредби се спазват, но от друга има и несъответстващи на тях практики в живота. И мнението на обществото, дадено през въпросите от отворен характер. В студиото са младите юристи Георги Държанлиев и Станимир Ненов, създатели на сайта Правата ми БГ, от който може да получите отговори на въпроси в областта на правото, които ще коментират доклада Правата ми на работното място. При започване на работа, кои права се спазват от работодатели и работници? Един такъв пример е включването на клауза за изпитателен срок в договорите. 70% от анкетираните имат такава клауза в своите договори, т.е. като сключват трудов договор. Тази клауза може да бъде както в полза на мен като работник, така и в полза на вас като работодател. Въпрос на желание на една от страните е тази клауза да се включи в самия договор. И това, което ние установяваме, е, че 70% от анкетираните са имали досег с такава клауза. Тоест това право действа и се използва. Като много голям процент, 2/3 от тези 70%, тяхната клауза е за срок от 6 месеца, т.е. максималният срок. Т.е. тук има една несигурност от една страна от работодателя при наемането на работника и от друга страна от работника към работодателя. И двете страни се обединяват около максималния срок 6 месечен, за да видят дали ще си допаднат, така да се каже. Тук е интересно да се сподели и следващото право на почит, което е правото на работниците или служителите да сключат трудов договор със срок на изпитване, без това да доведе до злоупотреби от страна на работодателя, който да използва клаузата за изпитване като механизъм за лесно отърваване от работната ръка. Само 11% от анкетираните са били уволнявани в последните дни от изпитателния срок в трудовия им договор. Останалите 88% от участниците в анкетата не са пострадали от подобна формално законосъобразна практика, която най-често прикрива желанието на работодателя да сменя своите работници и служители, без да сочи основания за това. Нещо доста така фрапантно за мен като юрист е, че много хора започват работа без трудов договор. И 41% от анкетираните са започвали работа без наличието на трудов договор. Притеснителен процент на хора, които отдават работната си сила и интелекта си без наличието на обвързващ акт, т.е. трудов договор, с който те след това могат да се търсят правата. Две неща тук аз мога да откроя. Едното е, че притеснителен висок процент е изискването за представяне на свидетелство за съдимост при започване на работа. Свидетелство за съдимост се изисква само в изрично посочените в закона случаи. Когато вземаш определен държавен пост в институция, когато се занимаваш с по-чувствителна дейност. В същия и случая за правото на защита на личните данни на работниците и служители, в частност забраната за копиране на лична карта извън изрично регламентираните в закона. Също масова практика, да се копират лични карти къде ли не. 84% от анкетираните посетители на сайта посочват, че при изключване на трудов договор е било направено копия на личната им карта. За 55% от анкетираните това е практика, а за 13% се е случвало повече от веднъж. Следващата категория е спазване на правата по време на работа. Станимир започва с нещо, което не е упоменато в длъжностна характеристика, но за сметка на това съществува. На въпроса кои дейности извън длъжностните характеристика са ти възлагани, по-интересните отговори са да почиствам офиса. 3% от отговорите са дали този отговор, като отворен отговор. Почти 2% са дали и секс. А за това не може ли да бъде съдена съответния работодател? Може, да. Може.
Може. Следващата категория, правата по време на изпълнение на трудовите задължения. Е интересно да се посочи факта, че правото на държавата да получава данъци и осигуровки съответстващи на реално полученото от трудещите се възнаграждение. 90% от запитаните отричат укриването на доход, като само 8,48% не декларират доходи и по този начин спестяват данъци и осигуровки. Тоест под 1% са тези, които посочват, че откриват доход по друг начин. Ние бяхме дали такъв възможен отговор и самия факт, че самата анкета и самите въпросници са анонимни, ние не искаме никакви данни на хората, показва, че те спокойно може да са заявили това, което наистина на практика правят. Нещо Георги искаше да каже. Да, аз исках да кажа, че това, което в момента споменахме, че 90% от запитаните отричат укриването на доход, е различно от това за укриването на доходи от страна на работодателите, като чрез вписването на различно трудово възнаграждение в самия договор и това, което е на практика. Работа без допълнително натоварване. Това не е изрично право на работниците или служителите, но се предпочита с оглед съхраняване на психиката и физиката на хората, които се трудят. 1/5 от анкетираните, 21%, споделят, че са отказвали полагането на извънреден труд, като за 5% това се е случвало повече от веднъж. За сметка на това 36% от попълнилите анкета споделят, че не са имали избор да откажат допълнителна работа, затова са се подчинили на разпорежданията на шеф. На 40% от анкетираните не им се е налагало да отказват още работа, защото такава не им е била възлагана. Въпрос, който сме задали, защо според теб правилата за работното време не се спазват, и обединени отговори, които ние сме синтезирали от всичките отговори, които са дадени на този въпрос, че причината се корени в липсата на ефективен контрол и санкции, се корени в безработицата, се корени в ниското доверие на работниците, служителите в институциите и законовите механизми тези институции реално да защитат правата им. Или в непознаването на закона и правата, както и начина, по който работниците и служителите могат да се защитят, когато правата им са нарушени. И тук има един много специфичен отговор, който е обезпокояващо. Голяма част от анкетираните отговарят на този въпрос простичкото, защото сме в България, което показва цялостни занижени очаквания към механизмите на държавата да защити правата на хората въобще и в конкретния случай в частност. Тоест, липса на вяра и недоверието в институциите. Има един въпрос, той почти във всяка една от анкетите го има: към кого би се обърнал, ако правата ти са нарушени. Да. В случая дали за полагане на нощен труд, има го там дали за полагане на извънреден труд, като отговорите са инспекция по труда, адвокат, приятел, правата ми.bg и съд. Притеснително нисък е процента, които се обръщат към съда. Може би защото много хора не знаят, че трудовите дела са освободени от такси. Може би защото много хора мислят, че нямат време да казват се: нямам да отделя 6 месеца да ходя по съдилища, преглъщам го и отивам на следващата работа. Тук говорим не за непознаване или за не защита, а за липса на вяра, недоверие. Искам да се върна само за извънредния труд. Тенденцията е в България да се набляга на извънредния труд. Тоест законът ни позволява да работим не повече от 48 часа на седмица, 10 часа на денонощие, не повече от това, и не повече от 48 часа на седмица, докато нашата аудитория работи по 55 часа на седмица, което е с 10 часа повече. Що се отнася до отпуските, нарушенията са пренебрежимо малки. Работодателите са толерантни и работниците ползват не само планираните отпуски, но и при нужда. Сега ще научим, има ли проблеми при прекратяване на трудовите правоотношения. Правото на защита на работниците и служителите от незаконно уволнение чрез завеждане на иск пред съда и проверка на законността на действията на работодателя. 80% от анкетираните не са завеждали дело за незаконно уволнение срещу работодателя си, като половината смятат, че от подобно действие няма смисъл. Този висок процент сигнализира за липса на вяра сред служителите в съдебната система и най-вече за липса на вяра във възможността да получат закрила в случаите, когато правата им са били нарушени по един или друг начин. Аз лично имам около 10 месеца опит в съда и съм се сблъсквал с доста такива дела за незаконни уволнения. И друг интересен процент е пък, че 80, 85, 90% от заведените дела за незаконно уволнение се печелят от работниците и служителите, защото
самата процедура по уволнение е доста сложна. Има много места, на които работодателя може да се издъни, ако не ползва юридическа помощ. Кодекса на труда възприема тенденцията, че работника-служителя като по-слаба икономически страна би следвало да има по-голяма защита. И е така на практика. В този случай с статистиките, които в момента количествено и качествено имаме от дадени като обратна връзка от нашата аудитория, показват противоречие между това, че всъщност точно в тази област правата на хората се защитават на практика от съдебната система, но те поради липсата си на вяра в нея не успяват да сами да се ги защитят и решават да се откажат, макар че правата им са били нарушени. 80% не завеждат дело за незаконно уволнение. Проблема, който съществува в дадената ситуация, правата ми на работното място, този доклад, който подготвихме, е на малко по-различно ниво. Хората и да си знаят, и да не си знаят правата, те показват една липса на вяра във възможността по един или друг начин техните права, когато са нарушени, да бъдат защитени конкретно от съда или от друга институция, или дори може и да не е от институция. Те просто показват, че в България техните права могат да бъдат ефективно защитени, което е много голям проблем. Не само за тях самите като индивидуалности, но и за цялото ни общество, защото решавайки да оставят проблема просто да отмине и не използвайки някакви правни възможности, които закона им е дал, те оставят едно нарушение просто във времето. И оставяйки го така всеки от нас, то постепенно се превръща в една практика. И именно тук възникват така наречените от нас права на хартия, които законодателя е определил, че те съществуват, но хората на практика не ги реализират, което само по себе си се превръща в обществен проблем, защото такива неща биват толерирани и в дългосрочен аспект те не само не спомагат развитието на гражданското общество, ами точно обратното вредят на всеки един от нас, не само на